Британците забраняват робството и го преследват жестоко, още в края на 18 и началото на 19 век. Не от любов към хората, а защото робството противоречи на логиката на капитализма като такава. Това са думи на професор Иво Христов. Наскоро той гостува в канала на Мартин Петрушев и тук ще ви представя някои от неговите изказвания, които той даде пред Мартин Петрушев, така част от неговия доста дълбок анализ, бих казал. Не само на тема относно капитализма, въобще за разбирането за социалното в наши дни. Разбира се, ще ви оставя и линк в коментарите и описанието под това видео, за да може да отидете и да изгледате въпросното видео. Считам, че доста ще ви хареса. Искам да ви призова да се абонирате за канала. Знаете, че по този начин ще подпомогнете той да расте все повече и повече. Извадил съм три цитата конкретно, като първият е борбата срещу робството, вторият е изкарването на жените от царството на мрака и еманципирането на човека от колективното тяло. Борбата срещу робството се води от Британската империя, а не от Съединените щати. Британците забраняват робството и го преследват жестоко, още в края на логиката на капитализма като такава. Поради тази причина вие вкарвате огромно количество човешки същества, на които им е било отречено да бъдат субекти, а именно човешки същества. Те са вещи, които се купуват и продават. Вие ги вкарвате в царството на хората и по този начин създавате поредната пазарна ниша, която трябва да бъде задоволявана. Това, което мога да добавя относно робството и Британската империя, е, че Британската империя използва робството точно заради собствените си нужди и точно заради собствените си нужди в последствие го забранява или, така да кажем, води борба срещу него. Естествено, участва в цялото това забраняване, но там тя не е сама, като разбира се, се включва целия колективен запад, както го наричаме в наши дни. И тук професор Иво Христов дава един много хубав аргумент за това нещо, тъй като е малко наивен самия опит на Британската империя да си измие очите, като видите ли забранява робството. Именно нещо, което, пак казвам, тя е развивала и поддържала толкова много време, точно заради свои интереси, в последствие тя го забранява и, както се казва, се опитва да си измие ръцете. По същия начин са пак женските движения през 19 век, които са се наричали суфраже, изкарването на жените от царството на мрака и вкарването им като активни потребители, преди всичко субекти на потребности и съответното тяхно задоволяване. Не от любов към жените, а отново от любов към парите. Тук много добре го е илюстрирал, бих казал, професор Иво Христов, изкарването на жените от царството на мрака, тъй като вие знаете какъв е бил статута на жената по принцип. Не само за арабския свят или не само за западния. Тук обаче виждаме нещо, което е било нужно чисто капиталистическа гледна точка. Тоест, формирането на днешния капитализъм, който виждаме в наши дни, част от основните неща, да кажем, които са били нужни за неговото изграждане, са били именно тези две неща. Първо, да се премахне робството, тъй като получавате огромна маса от хора, която да се превърне в потребител, и след това имате жените, още по-голяма маса от хората, тъй като жените, сами разбирате, че много по-общо понятие от робството. И тези две неща, разбирате, че действат като един огромен катализатор на капиталистическите процеси, които са се развили още в, така да не кажа зародишно, в началото на капиталистическия строеж. Преди да ви представя и последното нещо, което съм изкарал от самото интервю и да го коментирам, имам един въпрос към вас. Считате ли, че капитализма щеше да достигне подобни нива, каквито познаваме днес, ако робството не бе отменено и правата на жените бяха такива, каквито са били през средновековие? Сега ще ви прочета и последният цитат. На първо място, вие еманципирате човека от колективното тяло. И на второ, забележете, той трябва непрекъснато да бъде освобождаван от веригите на зависимостите, за да бъдат заместени тези вериги от веригите на потребности. Забележете тази финна операция. Трансхуманизмът играе на две основни струни на човека. На желанието за непрекъснато разгръщане и потребяване и преодоляване на страха от смъртта, което стои като дамоклев меч, съзнателно или не, върху всяко човешко същество. Да еманципирате човека от колективното тяло, това е толкова старо колкото света, т.е. отново имаме принципа разделя и владей, като тук говорим за най-обикновения човек. Тук вече, нали, не говорим за римското разбиране на нещата, но принципът е същи. Когато изкарате човек от колективното тяло, сами разбирате, че
че той е много по-слаб, много по-уязвим, много по-уязвим, много по-лесно да бъде манипулиран. Така че това е било ключово и между другото, а сега го виждаме в много, много силна степен, много силно изразено, именно чрез всички тези социални мрежи, защото на практика мрежите са наречени социални, но всеки е изолиран от другите, чисто физически. Тоест виртуално имате връзка, но физическата е тотално, да не казвам тотално, но силно ограничена и поставена като нещо крайно неприоритетно. Между другото, изгледайте видеото наистина в канала на Мартин Петрушев «Рационална съпротива». Там професор Иво Христов влиза в много по-голяма дълбочина и се спира именно на това, на това, което казвам в момента. Именно това аз би го нарекал дори в някакъв смисъл разграждане на този социален конструкт или по-скоро пълния контрол над него, разбиването му на малки индивидуални части. Та, в този ред на мисли сами разбирате, че цялото това говорене за правата на човека, за свободата да се изразяваш, да се самоопределяш, всичко това влиза в, именно в тази картина, защото когато имате стотици на брой полове, тук говорим за все повече и повече разделения, защото това може и да не е прието все още тук при нас, но сами разбирате, че в Съединените щати, които са основен играч на глобално ниво, там е абсолютно прието. И когато една държава, която има толкова силен контрол над света, е възприела подобно нещо, това се отразява малко или много и на останалия свят. В случая бих казал, че се отразява на така наречения колективен запад и в никакво отношение, ако говорим за мюсюлманския свят, Индия, Китай, Африка. Но понеже ние като българи се намираме в Европа и сме формално дори в случая част от този колективен запад, сами разбирате, че това ни касае и нас. Това, което е изключително негативно от тази цялата история, е самия поглед, който се хвърля от останалия свят върху Европа. Защото всичко, цялото това нещо са признаци на слабост. Признаци на слабост и именно заради това тези около Европа започват да се чувстват все по-силни и по-силни. Защото там самия културен код е много по-запазен, самите традиции следователно са много по-запазени. Там в една Северна Африка там нямате спор кой какъв пол е, не се чудят дали да имат едно или две деца. Тоест много елементарни неща, с които те не се обременяват. Докато европейците, американците също в случая. Разбира се, тези проблеми се създават следствие на това, че трябва нещо да бъде продадено в крайна сметка. В самото видео в канала на Мартин Петрушев се набляга именно и на това, че постоянно трябва да се създават нови пазари. Постоянно трябва да се създават нови потребители. И в един момент, когато вие сте възприели вече всички форми на права, нямате робство, пазара е максимално разширен, вие трябва да измисляте нови и нови неща и в един момент вие вече започвате да изкривявате реалностите. Просто защото имате нужда от нови ниши, където да продавате продукти именно на тези, които сте им втълпили, че те се нуждаят от това нещо. Искам да благодаря на всички, които ме изслушаха. Тези, които не са се абонирали за канала, отново ще ви помоля да го направите, тъй като така ще се развива самия канал все повече и повече. Тези, които искат да помогнат на мен и канала допълнително, могат да го направят чрез членство в YouTube и чрез членство в Patreon. Оставил съм линковете в коментарите и описанието, така че който желая може да го направи. Благодаря още веднъж на всички и до следващия път.